Свънчето на мислите ми бе охапано от скорпион. А свежата ми памет беше зла. И върху единството между събитие и миг падна мъгла. Аз бях сам под тъба като забравен кон. Зеленото небе отклони валеше жълъди по мен. Кротко чаках нещо. Какво ли? И беше ден. И беше ден по-страшен от нещастие, в който гълъбите, вцепенени от мокрото небе, се свличат с плясък върху своите прозорци. Замъкна шумно шадравана. И още екото на неговата съвест изпълваше простора. Като котка, забягнала от своя котарак, се луташе съзнание. Аз забива един след друг кирони върху него, за да го свържа в себе си с мене, за да остане то оранжев гълъб, зареял се в розово небето. Не може. Аз, огнедишащ червей, изтискан питките се с земята и гърчещ се в полка и надежда. Дай ми цвете, за да запуша с неговата пяна устата на побърканите мисли и да отплувам в лодка към небето, където младите момичета играят, побъркани от нежността и желания. Нахълта в кораба ми чумата. Железните й плъкове с кърцане подскачат по пориците. Изгриспат съвестта ми. С кибритче, останало от дяволското време, пропъщам своите видения. Но те не искат да сме разделени. В утрин свят аз ставам, за да си успушам. Няма вятър. И само върху боровете под небето свъни сърце.